Майко, аз там не, там не влизам. Там не влизам. Не, Моника. Моника. Моника, брат. Майка ти деба. Тук сме във втората част. Тук бяхме и тук. Не. Каката е първа част, колкото и станаш. Ей, там горе бях. Та ни са страховаха. Не. Той няма да го чекне, не. Иде, аз ще го качвам. Запявам се върху майка ми. Не, просто ще го кача в YouTube. Бе, не, Мони! Мамка му, не сте. Не, аре. Майка му, гледай, брат, ти ако са фрути. Гледай, той всеки миш са фрутите. Ами хора, едното момиче са страхот. Аз съм хулиганка. Затова излизаме вече. Няма да излизаме. Не излизаме. Ай, хора, сега ще да покажа отвън. Гледай колко много стъпва. Не, къде кметица вече? Там кметицата ще не. Там не влизам, защото има поп. Някой хейтър, ако иска да ма хейтър. Ако искате ма хейтите, обаче... Там не искам да влизам, защото има поп. Чакай сам да я покажа отвънка. Не, там не влизам. Погледни. Ей там е сградата. Ей тук. Момичетата палят. Ще идем къде ще отидем сега. Приключваме. Надявам съм да ви е харесал този вид клип. Това не е истинско. Дано да ви е харесал този клип. И абонирайте се за канала. Голям канал.